Днес черешката на тортата се е заредила с салфетки, защото гостува на Теодора. Гласа ми спи още. Много ми е рано за пеене. Много. Ще имаме участие на женския пазар. Най-красивата певица е на щанда. Днеска продава чушки. Теодора. Ще отрупаме масата с ядене. Наблегнахме салатите. Да. Ето и баницата пристига. Тадам! Поядай да си. Домашно пържени картофки. Ще отрупаме гостите с подаръци. И има черешката на тортата. Дърво с бомбони. Защото дървото е символ на дълголетието, което ви го пожелавам. И да ви е сладък живота като бомбоните. И ще разберем как малката билетопродавачка е станала голямата звезда. Паралелно работех в един театър, продавах програми, късах билети. Първото кастинг шоу в цяла Европа. И го печелиш? Там ставам част от групата. Но аз директно още отидох си на кастинга и аз си казах, че харесвам жени. Последната за сезона седмица музикант къща ще храни, защото в кухнята влизат момичето, което доказа, че и немският е мелодичен. Значи, знам, че в момента не изглеждам добре, но все пак да, това съм аз, Люси Дяковска. Актрисата, която не спира да пее, Латинка Петрова. Не съм заслугиня родена, за мен театралната сцена. Музикантът, който сам си попълва данъчната декларация, Дани Милев. Аз съм един пораснал, с много детски мисли все още в главата си мъж. Барабанистът на Акага. Здравейте, аз съм Димитър Митевдънди. И певицата Теодора, която ще брани частта на поп-фолка. Аз съм това, което съм. Добра, много емоционална и много истинска. А както винаги, диригент на целия оркестър ще бъде Иван Манчев. Пожелавам ви приятно гледане и приятно хапване. Вчера барабанистът в компанията остави чинелите и подхвана чиниите. При Денди с нощи беше много приятно. Пак преядохме, мисля, че всички преядоха. Щъкат деца, ще си стана така една фамилна сбирка и ние шар с групата. За вечерята тип дебела талия, Дънди получи 26 точки. Днес сменяме жанра, защото влизаме в кухнята на поп-фолка. Здравейте, аз съм Теодора и моята професия е певица. Колата да е мощна и бърза, любовта гореща и мръсна, парите да са ведри, банкноти. Аз с музика се занимавам цял живот. Аз започнах от много малка да пея фолклорна музика. След което добави към фолка едно поп и стана поп-фолк звезда. Но въпреки това си остана... Аз съм това, което съм и което всички виждате. Добра, много емоционална и много истинска. А сега газ! Газ към кухнята! Май ще гасим тока. Хей, здравейте! Много се радвам, че сте тук. Добре дошли в нашия офис. Тук ме намирате заедно с Мими, която се грижи за моя външен вид. Ме се седали да не ми сложиш още малко гланц. Трябва си, още малко гланц трябва. Нещо по-така нещо. Теодора държи много на външния си вид и аз мисля, че това е нормално, защото тя е една публична личност. Искам да ти кажа, че почти не съм спала. Спала съм 2 часа. Наистина съм спала 2 часа. Нямаше време, с нощи вечерята приключи малко по-късно. Днеска съм станала 6:30 сутринта и просто вече не знам как ще издържа до края на вечерта. Но трябва да имаме сили, ще се заредим. С много положителна емоция. Деня започва, тепърва, много е раничко, все още е рано. Имаме много време. Тя, според мен, не излиза от вкъщи без грим. Не мисля, че излиза от тях по анцук или така неглиже. Страхотно, много хубаво. Много естествено. Супер е, точно като за пазара. Трябва задължително ще мине през огледалото, ще се хареса, ще се накомти и тогава ще тръгне на пазар. Ей, Далинка! Здравей! Знам, че си много ангажирана, обаче трябва да пробваме фолклорно такива. Сега ли точно? Айде, Меничо, моля. Добре. 5 минути. Добре, 5 минути ще отделя, но не повече, защото наистина много бързам. Трябва да ходя да напазарувам. Защото утре трябва да я запишем. Добре, че е фолклор. Толкова обичам фолклор да пея.
В моето семейство има традиция да се пее и да се свири. Брат ми също е завършил музикално училище. Дядо ми също е свирил на музикален инструмент. Майка ми е била в ансамбъл. Да, чувам ви супер. Мари стано, бяла стано, кога расна Марита порасна. Аз мисля, че тази тоналност ми е добре. Много е отворена от една страна, много е внимателна, много отзивчива. Мари стано, бяла стано, кога расна Марита порасна. Много е добре, но мисля, че няма време за готвене. Моля ти се, Данка, не ме тормози, направо гласа ми спи още. Много ми е рано за пеене. Много. Притеснена съм, нормално, защото е моята вечер. Само се моля да не е нещо, което да не мога да направя. Свеж ли си, пали? Ох, тежи. И то доста тежи. Сега ще бъдеш още по-притеснена. Яйца, брашно, сода, бикарбонат. Аз сега да те видя една солена питка, дали ще можеш да завъртиш. Благодаря ти много. Аз обичам да правя хората щастливи. Много съм щастлива, защото знам точно какво да направя с тези продукти и това е любимото нещо, което правя всяка година на Коледа. Печено прасе. Паница. Аз си представям Теодора на пазар задължително по пенюар. Вече пътуваме към женския пазар. Времето е много топло. Пък добре, че има климатик. Прилетя от Странджанския край. Мисля, че ще има привкус на техните гозби. Предястията ми ще бъдат 3 на брой. Прошуто с форми и с горгонзола. Основното ми ястие ще бъде изцяло свинско. Ще направя, разбира се, от моята любима баница. А десерта ми ще бъде домашна бисквитена торта. Мисля, че тази вечер тя ще подготвя нещо много специално, за да покаже, че или го може, или просто нищо няма да се получи. Вече сме на женския пазар, който няма начин да не се развълнува от появата на истинска поп-фолк звезда. Как сте? Благодаря, добре. Супер! Твоите домати са страшни, между другото. Да, между другото, харесват ми и ще си взема домати. Тя е много притеснителна. Добре. Какво искат? Краставица искам. Какво искат от теб? Айде, от колегата ще вземе краставицата. Адано, ама надали. На пазар си я представям леко, може би хаотична. Върви и се чуди това взех ли, онова не забравих ли. Кукли. Кукли красиви. Здравейте. Айде, пошлате. Може ли да се това? Да, може, да. Само да си плати краставичките. Готови сме за концерт на пазара. Готово. Аз съм сигурна, че хората я познават и тя много се ласкае от това. Тебе те познавам на злато. Имаш ли такива някакви, имате ли? Да. Здравейте. Мерси. Искам да си взема чушки само зелени ли? Моя червени няма, нали? Само зелено. Супер си! Няма нищо. Сега да си изберем такива, за да станат на скарат, трябва да се прави за барбекю. Да. Мисля, че трябва да се прави само за нашия хубав български уред, казва се чушкопек. Иначе за скарата може да са криви. Знаеш колко клиенти сега ще съберем? Ма и чушките са ти хубави. Да. Много са хубави. Най-красивата певица е на щанда. Днеска продава чушки. Теодора. Много ви благодаря. Ако днеска десерта ми беше свързан... Благодаря. Сега, ако и те накарат да пееш, съвсем вечерята ще отиде в една друга песен. Не, моля ти се, и ти ли ще ме черпиш? Нищо не искам, мила. На женския пазар се случват чудеса. Първо дават да се избираш, после подаряват. Елате тогава на гости, аз да ви почерпя. Като направя яденето тази вечер. Сигурна съм, че ще направя доста яден, така че ще остане. Аз мисля, че в апартамент ще бъде. Тя е много миленка и така се радвам даже, че да има един толкова млад човек и още е обръгнал от всички шегички и игрички, които ние можем да си подаваме вече. Аз съм готова с моя пазар. Малко съм закъсняла, но нищо. Важното е, че моята майка ме чака тук. Миленька, като кифличка е. Майче! Здравей! Здравей! Душичка. Шеф Манчев ми даде пакет с продуктите брашно,
сода бикарбонат и 6 яйца. Кажи ми какво да направя с това? Да ме целунеш. Един много бърз кекс, който се правим вкъщи. Да, той между другото. Той е много лесно. А между другото, той е точно с тези продукти. През студената питка, през баницата, накрая до кекс. Ето, кексът е готов. Да. Ей, супер! Шеф Манчев, много благодаря. Много. Ами аз разбрах, че тя не е много по готвенето, но много е репетирала. Не е по готвенето, но е по пеенето. Наспали се, любеле, 2 вечера без мене. На третата аз дойдох, армаган ти донесох. Браво, майче, много ти благодаря. Ти си моят живот, да знаеш. Коя е Теодора? Да, не знам на какво място ще ни посрещне, доколкото поддочух, тя се изпусна веднъж, че няма да е от тях. Сега искам да ви покажа мястото, където ще си поканя тази вечер моите гости. Давай, че няма време, хубави пести, но трябва да готвим. Точно тук, на това място, аз подписах своя договор като изпълнител в компанията. Теодора, що ме в черешката на тортата, значи би трябвало да може да готви. Няма приемен изпит, така че това съвсем не е сигурно. В кухнята ще бъда само аз. Никой няма да ми помага. Аз ще съм се разположила тук и тук. Взимала е съвети, може би е помагал някой в техническите неща, заготовки или нещо така, което тя няма да успее във времето. Започвам да готвя на шеф Манчев продуктите. В началото си мислех, че ще направя баница с част от продуктите, но след това искам да ви кажа, че моята майка ме подсети, че мога да направя един кекс. Сега искам да ти пожелая успех. Рецептата сме я правили много пъти. Знаеш как е? Да. Така че... Надявам се да стане, нали знаеш? Да. В нас е по един начин, като го правиш за гости, по друг начин човек малко се притеснява. Мама си е мама, винаги се притеснява за своите деца. След рекламите разкриваме тайната на крехките пържоли. Йованке. И така отрупваме масата, Мъка. Пак ще се борим, няма как. че не остава място да се качим и да потанцуваме на нея. Назад, моме калино. Днес черешката на тортата щрака с пръсти, защото домакин е Теодора. Моля ти се, Данка, не ме тормози, направо гласа ми спи още. Преди рекламите разбрахме, че единственият начин да се любезни с теб на женския пазар е да си фолк певица. Ако днеска десерта ми беше свързан, благодаря. Сега вече сме в кухнята, където започваме от най-сладкото. Десертче ще врътне тя. Тя харесва десертчетата и със сигурност се е постарала, може би нещо шоколадено. 6 яйца. Сега трябва да разбия яйцата с миксера. Слагам 1 чаша захар. Сега слагам брашното. И продължавам да бъркам сместа. Сега е ред да сложим и ванилика. Теодора според мен не може да готви. Може да прави много бързи неща, които правят всички млади момичета, включително дъщеря ми. Остана ми само содата, която шеф Манчев ми изпрати. Не е за киселини. Но не ще я сложа в баницата. Охо, и баница ще има, браво, бе. Сега е ред да намажа формата. Някаква торта, предполагам. Аз съм много добър човек. Мога да кажа, че изобщо не съм тези лигавите момичета, които са с многото претенции. Смея да кажа, че почти всичко съм си направила сама в живота и съм си го постигнала. Разбира се, моето семейство много ми е помагало. Сега съм нарязала орехите и трябва да ги поръся. Мисля, че тези орехи можеш да си ги щукаш. Сега трябва да сложа сместа. Ето, вече съм готова. Мисля, че моята смес е готова да се сложи в печта. Успех си ми пожелавам. И аз ти пожелавам успех. Знам, че не може да готви Теодора. Не дайте да подценявате това хубаво момиче, добре се справя до сега. Почти съм готова и с втория десерт. В случая вече стана втори, защото направих и кекс. Това е домашна бисквитена торта. Направила съм я снощи след предаването и след
вечерята при Дънди. А вечерешката големи притеснения прави. Слага се половин чаша захар, която трябва да се карамелизира. Бърка се. След това се добавя една чаша вода, след което отново се бърка на котлона. Когато всичко се разтопи, цялата захар, се изкарва, слага се малко ром и една лъжичка кафе. Взимам бисквитите, потапям бисквитата в водата и започвам да редя ред бисквити и сместа. Много добре си обясни тортата, но по-хубаво беше да ни я покажеш. За накрая ще настържа черен шоколад. Обожавам си професията. Много съм щастлива, че съм певица и че съм това, което съм искала да бъда цял живот на сцената. По-малко време за личен живот, повече време съм отделила специално аз за работа. Теодора, много сърцат човек, мил, добър. Виждам, че кекса вече е готов. Сега трябва да го изкараме от формата. Той ще се обърне и орхите ще дойдат от горната страна. Ще има изненадка странджанска за предястие. Сега е ред на моите предястия. Те са сходни. Общо взето аз вървя в една линия. Направо си като магистрала. Слагаме горгонзолата, нарязвам формите. Сега трябва да нарежем малко от ядките. И сега ще ги разбъркам. Почваме да навиваме, което да го сложа тук, като го правя да може да има навсякъде равномерно. Изненадаме с това предястие. Много добре си го правиш. Със сигурност ще е някакво диетично предястие, защото тя доста така се грижи за фигурата си, въпреки че обича да си похапва, мен ми направи такова впечатление. Това е крем за мазане с подправки. Се слагат отново форми, отново микс от ядки, а на това предястие слагаме много ситно нарязана прясна мента и копър. Страхотен аромат. Страхотни предястия си направи малко нетипични за българския вкус, но дано гостите ги харесат. Ще е хубаво, евентуално, ако няма хляб за разнообразие, макар че ако има манджичка, пък ще е хубаво да топиме с нещо. Аз започвам да правя баницата и ще ползвам содата, която шеф Манчев ми донесе. Содата в млякото. Започвам да бъркам яйцата. Аз на всички мои приятели правя такава баница. На семейството на никой не давам да правя баницата в нас. Значи вече на мен ще ми правиш като твой приятел. Щом ти дадох брашно, яйца и сода за хляб. Това сирене ще го изсипя тук вътре в яйцата. Ще трябва да сложа 5-6 лъжици олио. Слагам от сместа и слагаме следващата. Баницата е готова и сега следва да я сложа в фурната, за да изпечеме. Заек никой не е правил, но съмнявам, че ще направи заек. Хайде сега е наред да направим и зеленчуците на скара. Тя се е контила със сигурност. Даже аз се чудя тя как е успяла във времето да хем да сготви, хем да се наконти. Да не се запаля. Дали... това оса ли е? Зеленчуците хапат в момента. Лук, чушка, тиквички, пътладжан. Тук е доста топло на това барбекю. Направо... Не знам. Не е лесно да си с тази професия. Това готвачите са толкова слаби. Чувстват се като в сауна. Сега не може такова младо момиче да застане в кухнята и да ни събере очичките. Просто няма как да стане това. Ще ти кръстоса очите. Много добре се справя малото момиче. Стига, изядохте ги, стига! Слагай го на скарата и него. Тук има много си, обаче ще трябва да ги нещо изгоня. Сега взимам пържолата, ако не ми я вземат през ръката, естествено. И... какви са тези уси. И ще трябва да я начукам. Тук трябва да си вържите домашните любимци. Няма... Мисля, че има лек хаос в нейната кухня. На тези пържоли ще сложа само сол и черен пипер, за да може да се усеща вкуса на месото. Ти с маринад да ги направиш, пак се усеща вкуса на месото. Супер! Дай да му попеем, да стане по-крехко. Йовано, Йованке, край Вардаро седиш, море бело платно белиш,
нагоре гледаш, душо, сърце мое, Йовано. Няма как да не стане тая хубава пържола с тази прекрасна песен. Със сигурност се попява, докато е готвила. Това е със сигурност. С песен всичко става по-лесно, надявам се и с песен пържолата да стане по-крехка. А салатка със сигурност ще има. Не трябва да се реже салата, защото се губи вкуса и всички витамини по принцип. Много пъти сме го чували това. Накъсвам айсберг. След това го смесвам. Слагам малко от орехите, чери домачета. Слагам прошутото, слагам пармезана. Отгоре поливам с дресинга. Страхотна салата си направи, дано да е персонална, за всеки да има по такава, защото иначе трябва с нея да нахраним децата. Сега ред на приборите за моите гости. Слагам по 2 прибора. Донде е Данди? Донде е Данди? Данди изепсан. Данди! Що ли си тук при нас, бе? Той къде? Кара лимузината. Наистина, къде е Данди? Да не е седнал на волана. Седнал. Това е нашата тайна, мъжка тайна. Мъжка тайна. Не, наистина, защо отсъства Дънди? Той да не би да помага на Теди. Аз не забелязах закачка, но ако и това се е случило... А в какъв смисъл и помага? В какъв смисъл и помага? Като мъж помага на дамата. Барабани. Аха. Сега трябва да сложа и чашите. Страхотна ти е маста, дано нов договор да подпишеш на нея. Масата ми е готова, аз отивам да се пробърка и чакам моите гости. Тя от вчера трепереше. Цял той ден трепери. Да. Ще потъмнеят очичките. Сивите. Ще стане руса. Да. Косата штрък, езика глът. Има такъв вариант сега при нея. Горката. Много ще се старае. Вече съм готова, подредила съм всичко, масата, направила съм предяцията, основното, абсолютно всичко съм готова, но понеже знам, че Дани не обича зелена салата, затова сега отивам да му направя нещо специално за него. Аз мисля, че и в момента готви. Да. Бърка някакви неща и в момента... Нещо странчанско, обаче ни се е получило и сега прави Точно странчанско, корекция. да. Специално за тебе казано честно бърка в момента. За Дани специално започвам да правя салатата, която ще е домати, краставици, лук, печената чушка, която изпекох на барбекюто. Аз само искам да покажа какво ще направя. Искам да го направя в голямо плато, заедно с другата салата, която ви показах. Така че двете салати ще бъдат на едно място. И сега остава да изчакаме само нашите гости. Заповядайте, ние сме готови. Няма да се наложи да ги чакаме, защото те вече са тук. Аз го чувствам като моя дом. Те е прекрасно това, което си стъкнила. Много се радвам да ви видя. Липсвате ми да знаете, че Знаеш защо подпоненци съм ти купила? Никога няма да се да има много участие, предполагам. Разбира се. Люци! Айде да има! Само да те целувам, как съм чу гледа. Така да се би усмихната, както си. Подаръци, много ме зарадваха всички. Ами тогава да върнем жеста. Това е прекрасно. Домакинята Теодора, Теди, началото ни посрещна на едно място, където не е думата ти точно. И аз бях леко така... Всъщност, къде отиваме на гости? Какво се случва? Викаш, няма време за губене, давай бързо. Ами малко повече наблегнах на салатите. Да. Добро решение. Личи, доста съм се постарала да ви харесат наистина. О, ес! Аз съм за. И аз съм за. Пак салатка, пак доматки, пак сиренце. Няма как това на Люси да не й хареса. Тук започна моята професионална кариера. Не, стига. Да. Браво! От тук започна всичко, точно преди 10 години. Това беше стаята, точно на същото място, в което аз подписах своя договор като изпълнител. Ние винаги можем да си измислим всякаква легенда за всичко, което сме измислили след това, за да ни е по-лесно. Това беше офиса на нашите шефове. Стига, бе! Ама значи, това не е било тогава ресторант. Не. Не мога.
И тук искам да ви кажа, че са ми минали 10 години почти от живота. Най-хубавите фотосесии съм направила, най-хубавите песни съм записала тук. Първите албуми съм си издала тук. Аз ще задам един много тъп въпрос. Да, задай ми. Ама ти си започнала с фолклор. Така ли? Аз съм завършила музикално училище ти си с фолклор. С фолклор. Да. И оттам вече тръгваш, нали, започваш и с поп-фолка и всичко. Да. Ами, Люси, аз знаеш... Повечето тръгват от фолклор, нали? Да. Така или иначе. Да. Ама знаеш колко много ми помага фолклора? Особено орнаментиката, извивките. Страшно ми помага в поп-фолк музика. Няма как. За мен е много интересно как така изведнъж една фолклорна певица скача и се хвърля в поп-фолка, а не скача и се хвърля в операта, например. Ами, занимавал си се с финанси. Можеш да направиш сметката. А гаджето какво мисли по въпроса? Ами, гаджето мисли същото по въпроса. Ами това е негова работа. Ти ще тичкаш да веселиш, да радваш хората, а той се погрежи. Аз не знам. По принцип, не знам, аз мисля, че по-активните като цяло и двигателя е жена. Не знам. Тя пуска мухата и оттам, Рано си съзряла. Тръгва. Точно така. Жената. А сега и Латинка ще се върне няколко години назад. Във Витис, като кандидатствах и ме скъсаха първата година, Филип Филипов имаше един достолепен професор. Аз викам, ще запея една народна песен, след това ще мина в рецитация, да им събера очите. И сълза ще пусна и се бях подготвила. Мама на Стоян думаше тракийска песен от татарско време. И като зидах, и като запях, тя те мама на... Ама тя много така. На Стоян думаше, Стояне, синко Стояне. И ще стигна до текста, но искам да ги впечатля с глас от начало и като се хвала диафрагмата и като пеята се късам. Не стигнах до текста, до текстуалната част, защото Филипов каза: девойче, Филип Кутев е през площада от другата страна. Това е театрална академия. И го освободи. Бих могла да изимитирам добре една поп-фолк певица. Ето и баницата пристига. Тадам! Ето Славия на правилното място. Данди, липсваш ни да знаеш, липсваш ни. Като на реклама е баничката. Добре, ти мериш ли се сега всяка сутрин и какво установяваш? Да. С 400 грама съм от снощната вечеря нагоре. Да, но от вечерята от първата вечер към втората беше отслабнала. Бях отслабнала, значи си на нула от първи ден. Да. Така, ще ме разплачеш с грамове. Аз с килограми ги качвам, тя в 400 грама. Всяка сутрин съм на кантара. И трябва да видя как се движа. Ама трябва да е преди да се гримираме. Че иначе може да даде отклонения. Изцяло нейно решение да прави какво си иска, изглежда добре. Нали, докато човек се чувства добре, дали е 42, 45, 48, 55, 60, 70, 80, той трябва да се чувства добре. Теди? Баницата харесва ли ти? Това е баница по бургаски. Сега е време за предястията. О, Господи, предястията, може. Това са ролца от прошуто. Едните са с горгонзола, с микс от ядки и с лук зелен. Ти нямаш зелен лук. Да, това Аз мислих, че си объркал с десерта, защото ми сладни това прошуто. Не, те са различни видове. Абсолютно няма никаква забележка нито за салата, нито за предястието. Защо ти скъса и скъса ли завинаги с фолклора? Не, никога няма да скъсам, никога да прекъсна тази нишка. А кога попейваш народни песни? Сега. Назад, назад, моме Калино, немой да одиш по мене. Целуна зима, гора висока, не ге можеш да я преминеш. Повтаря се. И отново си бяхме нашата си готина компания. Вечно твоя Кевина. Браво на всички нас, най-готините сме ние. Дай нола. Айде всички ла. Бе, дайте нола.
Ние сме си много близо до тези македонски песни, просто защото те си имат един такъв тежък ритъм. Единственото, което ни липсваше, бяха барабаните. Но сега и те се присъединяват към групата. Абе, Дънди, бе, къде се благодаря, заповядай. Заповядай се. Ами не, на участие, оттам идвам. Али, слушай ми, Дънди. Дънди е много готин, аз много го харесвам. Ти си хапва и салатката, аз ще донеса основното. Браво. Това е приказка. Заповядай, Люси. Това е една порция. За всеки по-отделно. За всеки по-отделно съм направила. Домашно пържени картофки. Аз пържено не съм ял сигурно, не знам си колко месеца, но сега с такъв кеш ще си хапна пържените картофки, просто няма да ви казвам. И утре сутрин сте на кантара. Мъка. Пак ще се борим, няма как. Ама много е. Не, то ме То само да го видиш и то ме плаши. Беше много вкусно, бих казал. Скарата беше направена класически стил, в който, примерно, в месото усещаш това, че е правено на дървени въглища. Ей, понеже всички обичате много зеленчуци, съм се погрижила. Жестоко. И зеленчуци. Човек. Ме супер. Да има за всички. Не, ти ли казаха, че за 4 става въпрос, не за... Един батальон. Знаеш ли, аз винаги съм така, моето око е много жадно. Аз предпочитам да има много и да остане храната, отколкото някой да остане гладен. Чак толкова много ядене. Няма как да бъде изядено от нас. Ами, тъкмо ще остане за воеводите за Теди. А сега да разберем, кога домакинята ще е в бяло. Добре, за сватбата сега кога ще кога? Гани! Пак ме почваш. Нямам такъв контакт с, нали, от твоя жанр хора. Аз нямам нищо против, нали, тия хора. Айде сега. Да, не, нали, винаги се някакви конфронтации има, пък аз нямам такива неща. Насмете се нещо, кажи директно. Да, да те питам, примерно, доволна ли си от хонорарите, които изкарваш от заплащането? В смисъл, стига ли ти до окей ли е за тебе? Всичко зависи. Всичко зависи според това дали имаш хит. Ако имаш хитове, имаш много участие, изкарваш. Да. Човек не трябва да бъде алчен, колкото толкова. Този ден Ти доволен ли си от това, че хонорар? Винаги може още. То с хонорарите винаги е така. Аз никога не съм доволен от... Доволен съм от някакви неща, но винаги искам повече и повече и повече. Нали, знаеш, че трябва да дойде момента, в който наистина и да си доволен с това, което правиш, защото иначе само с критика срещу себе си. Аз съм, харесвам се, ако правиш преди, кепим си се, жестоко спичам. Вижте ме, просто съм номер 1. Номер 1! След рекламите ще чуем как Люси, без да пали Райхстага, е станала супер известна в Германия. Аз си казах, че харесвам жени и никога това не стана въпрос, който евентуално да бъде обсъждан от който и да е. След което се почват едни подаръци, едни изненади. А сега можете да видим. Рекламите. Домакинята хвана мускулна треска от носене на манджи. Наблегнахме салатите. Да. Домашно пържени картофки. Мъка. Пак ще се борим, няма как. Пържено не съм ял сигурно, не знам си колко месеца. Или казаха, че за 4 става въпрос, не за... Един батальон. Знаеш ли, аз винаги съм така, моето око е много жадно. Аз предпочитам да има много да остане храната, отколкото някой да остане гладен. Сега да чуем как една българка е сбъднала немската мечта. Кажи ми ти как пък с въобще запознаването ти там с бандата? Ти като отиде там и колко време пя и какво се случи, за да... Аз бях 2 години и половина в училище. Да. Станах професионална танцорка. Паралелно работех в един театър, продавах програми, късах билети. И там се влюбих в този мюзикъл, в Бъди Холи. Явих се на кастинга за танцори. И всъщност аз бях танцувала 2 години и половина и ме взеха като танцорка. Редом с други, които от 3 години балет, от 4 години модерн, степ. И 2000-та година, август месец, Popstars рекламираха. Аз се явих в Хамбург и така. От Хамбург после отидохме на workshop. Отиваш? Да, първото кастинг шоу в цяла Европа. И го печелиш? Там ставам част от групата. Люси много я харесвам. Много е готина, просто страхотна. Най-интересното е, че
че в Германия още от първия момент, нали, аз имам много колеги, които много трябваше да се крият. Да крият, например, сексуалната си ориентация. Да. Нали, говорим за мъже. Но аз директно още отидох си на кастинга и аз си казах, нали, че харесвам жени и никога това не стана каквато и да е тема или въпрос, който евентуално да бъде обсъждан. Аз харесвам Люси такава каквато си е. Имам подаръци за вас, искам да ви ги подаря, защото наистина много съм се подготвила. Ще има за всички от сърце. Започвам от дамите. Люси, заповядай. Не съм ги рисувала аз, както Никол вчера, но съм ги поръчала специално за вас. Това съм аз? Заповядай, Латинка. Аз имам такава рокля, това е моята рокля. Да ви харесват. Ганди, заповядай. Дани, заповядай. Колажа беше невероятен за първ път в моя живот. Някой ми прави колаж на мен самия. Я да минем аз. И има черешката на тортата. Това е от периода ми, където ходих с село. Да, знам, ти тогава бе. Мисля, че подаръците много им харесаха. Смяха се от сърце на карикатурите. Много хубави крака са ми нарисувани. Да, и черешки, погледни се обича. Винаги съм си мечтал или не съм си мечтал, винаги съм си мислил, когато хода по разни курорти, където рисуват карикатури и такива шаржове, да седнат да ме нарисуват и никога не съм имал така време, може би или смелост или такива неща. Аз до сега нямам шарж на себе си и това искрено ме зарадва. Имам още един подарък за вас. Това е дървото на сладостта. Заповядай, Люси. Латинка, заповядай. Сега ще донеса и мъжете с бомбони. Много ми харесаха подаръците. Разбиха ни. Заповядай. Искам да обясня. Това е страшно. Това е специално за вас. Искам да обясня защо съм поръчала точно дърво с бомбони. Защото дървото е символ на дълголетието, което ви го пожелавам и да ви е сладък живота като бомбоните. Супер. Много. Нямам думи просто. Аз поне много обичам сладко. Много хубаво всичко. Как го избрала и как много добре. Дървото с бомбоните обра овациите. А сега Дани има въпрос за един от пълнежите. Добре, я ми кажи сега, какво мислиш ти за силикона? Сам по себе си, като такъв. Ти отвори някаква тема. Готино е много. Това е готино тема за силикона. Какво да кажа? Аз не съм против силикона. Аз лично нямам абсолютно никакви корекции по себе. Защо? Защото е хубава, не ти виждаш. Това е ясно. Защо си хубава? Защо нямаш корекции? Защото нямам. Аз се харесвам такава, каквато съм си естествена и мисля, че трябва да се направя някакви корекции. Разбира се, браво. Така се харесвам. Супер си. Браво, мили. Харесвам се си, Латинка. Изненадаме това, че няма корекции, макар че аз подозирах, че няма корекции, защото все пак съм гледал нейни клипове. Приятно съм изненадан. С това обаче изненадите не свършват. Аз имам една изненада за вас, тъй като... не, точно това бяха подаръци. Подаръци за вас. Изненадата... Искам да изиграме заедно. Аз съм фен на фолклорната музика. Супер, това беше супер, бе, бързото. Елено Моме. Да, така сме си хапнали, че аз въобще не знам дали ще го спра. Аз съм най-отзад. Как ще вода? Нищо няма да вода. Сега мъжете да видим. Ние с Люси колко добре се справяме. Айде! Тропнахме едно хорце, направо брутално зле, защото аз нищо, че съм бил в музикално училище, нали, и съм имал петица, може би, по народна музика и съм танцувал почти всички видове хора. Само правото хоро си го спомням и само него си го знам. Много ли ще танцуваме? Латинка ни подкрепеше от масата. Защото съм изявен български танцор. Не мога да си позволя на всяко хоро да се хващам. Супер! Аз нямам проблеми с хората. По принцип не ги танцувам, ставам и започвам да го играя добре.
но спокойно мога да се включа в някакъв момент и да вляза в час, защото още като студент съм свирил в танцови състави, като корепетитори. Не съм играл, но имам отношение. Носи десерта. Плюси за тебе без мента. Повядай. Това е бисквита на торта ли? Бисквита на домашна торта. Може би ще дойде малко тежко да ти кажа честно. Аз като я пробвах сега, силно съм много вкусна. Където има крем, аз съм там. На мен ми хареса много тази бисквитена тортичка. Аз не усетих бисквитите. Харесва ли ви? Съм направила кекс. Домашен кекс, бургаски кекс с орехи отгоре. Бургаски кексчета. Сега ще ви да не са подложни чиники. Само да ви кажа, че... Много беше вкусно. Ако толкова си щедра и в любовта... Да, взей ми го от устата. Взей ми го. Дай сега да чуем. Я да видим за любовта нещо. И щедростта. Ти ще бъдеш носна. Тя според мен е много щедра в любовта и се раздава жестоко. Което е много. Аз се раздавам и в работата. Да. И за приятелите, и за семейството, за всички хора, които обичам. Си много готин човек. Ама избягва от въпроса за любовта. Какво ме питате, не разбрах? Колко си щедра в любовта. Агент провокатор. Казаха, ако и така си щедра в любовта. Всеки си избира как да показва личния си живот и докъде да стигат хората, за хората на разните неща. Кое как се случва, кой, къде. И за последно искам да ви подаря моя нов албум, който излезе преди няколко дена. Заповядайте. Колко са? Латинка. Я гледай, каква скул имаш, не е барната. Нали? Не. Браво. Няма. Аз вече имам и любими снимки. Това се казва албум. Става за слушане, става и за гледане. Страница на зеления фон. Това е. Даже това може би ще ми бъде любимото парче, защото ще науча текста. Това са две. Карай вкъщи! И пази се, от мен трябва да ги науча на Изус. Аз ще ги науча. Ето, това е моето любимото. Това са ми двете най-любими песни. Държа да прочета. И искам да кажа, че това ще бъде първите песни, които ще знам текста от началото до края. Диск, който подари тя, мисля, че ще бъде много близо до мен. Дълго време. И там на третата страница определено са ми най-любимите парчета. Ти, защото много ме разчувства тази вечер, аз ще ти предложа нещо с тия албуми, с тия подаръци. Така ме разчувства жестоко, че искам да ти кажа, ако записваш втори албум или там някакво парче някога във времето, от мене имаш безплатно, напълно for free, едни барабани за някое твое парче. Аз ще ти запиша. Много ти благодаря. Много мило от страна на Дънди за това, че ми предложи. За рога на изобилието, който беше изсипан на тази маса. Изненадите, подаръците да са ви харесали. Много изненади подаръци. Желаем ти да бъдеш здравичка и все така наивно добра. Благодаря. Елегантна, душевно, защото ти го носиш природата, това ти го е дала. Сега да видим какво ще нарисуват гостите на дъската. Моята оценка е такава. Ето това е. На тея много добър 5 за изобилието от консумативен реквизит. За тединката от мен едно 4 с много плюсове. Дава ми оценка номер 5, оценка 5 и пише благодаря за топлината, защото тази топлина се усети. Айде, от ниските към високите. Айде, много мерси. За всичко беше супер готино. Аз си давам оценка 4, защото наистина много се постарах. За да те мотивирам за бъдеще да си още по-добра в кухнята, ти давам оценка 4. 10 години след договора, Теди се подписа под 27 точки. Надявам се всичко да им е харесало и да съм ги изненадала с нещата, с които им бях приготвила. Утре вечер сме при Костинбродския синигер Дани Милев, който е добър готвач. Подолу име Зехтинче, бира. Та-дам! Добър разказвач. 98 година ме арестуваха и ме вкараха лятото в ареста във Варна. Жена ми беше бремена с детето ни. Аз затвора се научих да готвя. А добре на мен, аз да те питам, там година и половина в затвора без секс, какво прави? И добър музикант. Младост имам, маса безценна. В Костинброд
аз готвя с китара. Риба няма в цяла Бояна. Прекалено близки, смешен черен.